ни клас мирно. Свободно, свободно, свободно. Защо, момичета, още от първия ден не ми пеете един неразделен клас? Защо закъсняваш? Защо закъсняваш за час? Това е първи учебен ден, може да си позволя каквото си искам. Абсурд. Да, ай сега по един лист да се извади. Почваме с контролните. Ма чакай, обратното е, ти си ученика. Не, Нали смисъл... приличам на такъв двойкаджи? Иванчо от всякъде. Абсолютен провал. Пълен провал. Да. Подготвихте ли се, дами, за първи учебен ден? Психически да, аз съм се подготвила. Ти подготви ли се? Ти все по-малко ученици имаш. Да, след като размених апартамент в Лозенец за учебни помагала за 4-ти клас, вече съм щастлив. Ами 4-ти клас е преломен клас, така че дано да се стяга. Много скъпнаха тия учебни помагала, бе. Какво това чудо? Това е инвестиция в бъдещето и развитието на децата. Нека. По-добре помагала, отколкото... Сега не мога да сета друго. Трябва да ги пусна да работят лятото деца. Това ще отрежа. Ти си касапин стана. Само режеш, бе, човек. Отряза ми главата в това предаване. Не искам да се излагам. шоуто на Вени. Не, абсурд ще те отсъдя. Не искам въобще нищо с името ми да се свързва. Дай се писа, виж хубав празник е в навечерието на първи учебен ден сме. Дами и господа, на коя камера? Чакай, че... Да пожелаем може ли от 5 камери една да не мога да ме фане? Мокни. Да пожелаем успешна учебна година на всички ученици, на всички учители, на всички родители. Нека силата бъде с вас. И търпението. Да къде отива бъдещето, ще разберем след малко, защото в навечерието на първи учебен ден поканих преподавателката по класически и модерен балет, основател и менеджер на Dance Arena Studio, носител на множество международни награди. Тя е специализирала в Монтесори и Валдорф, педагогика, дипломант от Националното училище за танцово изкуство и Националната музикална академия Панчо Владигеров. Представям ви Йоана Шишманова. Never meant to cause you any pain. Purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Добър вечер, Йоана. Добре си ми дошла. Изглеждаш невероятно. Какво нещо е? Който е дошъл в това предаване, след това е прокопсал. Виж, стана менеджер. Трябваше да кажеш, който се е махнал от това предаване. Да, който се е махнал между... Аз взимам това, се махна, взема прокопсал. Да. Добър вечер. Добър вечер. Само, че съм менеджер още от преди това, още от преди предаването. Да, права си. Но сега съм много щастлив, защото... на коя камера? Тази вече ще търсиме камерите. Дами и господа, страхотно предизвикателство се очертава през новата учебна година 2024-2025, защото имаме новина, аз, Йоана и Вени основаваме един прекрасен творчески център, в който ще можем да разгърнем своя талант. Тя ще преподава пеене, Ма чак сега, ние с Йоана сме си го основали. Просто те взимаме тебе. Добре, хората не знаят сега, не са в течение. Аз го казвам като новина. Да, много беше грандиозно. Но ми разкажи ми, кое те амбицира да направиш тази школа? Защо реши да смениш амплоато на професионален танцор и да се вкараш в това русло на преподавател, на менеджер, на... Защото изкуството в България трябва да се популяризира. По най-лесния начин е чрез децата. Ако нашите деца сега нямат представяща от това изкуство, в последствие кой ще бъде част от културния живот изобщо на България? Защото аз съм си говорил с много актьорите, не е моето. Защото казвам, защо не преподавате? Бе? Трудно се работи с деца. Много трудно. Да. Но пък е много по-приятно, отколкото с възрастен. Факт е, да. И не всеки добър артист, танцор, певец може да преподава. Това също. Да. По принцип, най-добрите... Добре, какви качества се иска, за да можеш да менежираш такъв център за работа с деца, както е при тебе школата? Първо, супер много търпение. Много добре знаеш, че всяко ново нещо тръгва много трудно, особено пък България. Тежко, изисква се супер много търпение, изисква се да имаш добри менеджерски и лидерски умения. И не на последно място се изисква да
Да можеш да рискуваш. говориш и да работиш с хора. Защото ако си вълк единак, ти трябва да създадеш екип. Не става да работиш сам през цялото време. Трябва да можеш да говориш и да работиш с хора, а ако не можеш да работиш с хора, край. Загубен си. Приключваш. Както ние сега ще работим тримата, не само тримата, ние вече сме доста голями. Аз въобще не знам как ще работим с теб. Ама, Ще трябва да се Аз не разберем. знам как ще работя. като аз говорим лично. за вълк единак, Трябваше трябваше така да направиш. Аз не съм вълк единак, моля ти се. Но пък хубавото е, че постоянството ражда големите успехи. Знам, че сред твоите деца има вече утвърдени шампиони, носители на медали. Имаме, да. И затова аз ще поканя с най-голямо удоволствие първата ни гостинка. Заповядай! Дами и господа, представям ви Аврора Митова. Ела, моето дете, при нас. Така, заповядай, седи там първо на столчето. Дай им микрофона, Йоана, и разкажи сега, коя е Йоана, от кога е в твоята школа? От кога ходиш на балет при Йоана? Мисля, че от не знам, 3 години някъде. На колко значи години? от 3 годишна. На 7. Мале, на 7 години, каква прекрасна балерина. И разбрах, че имаш първи награди, медали. Това Дайте да видя. са за тези 3 години медалите, една част от медалите на Аврора. Разбира се, не ги донесохме всичките. И тя има доста първи места. Само за 3 години вече тя е една малка напреднала балерина, като на един от конкурсите този златен медал първо място, беше с международно жури. Един от журито беше член, може би не е хубаво да му казвам името все пак, е член на Royal Opera, човек, който всъщност подбира кадри за Royal Opera. Той беше председател на журито и понеже те харесват много танцовални деца. Напоследък балета се превръща малко в художествена гимнастика. Е хубаво да се разграничи художествената гимнастика с балета, да. Защото едното е изкуство, другото е спорт. Те харесват да могат всички танцуващи, без значение деца или професионални танцори, да изразят собствения си танц, да се въплатят в историята, която преразказват и да бъдат изключително танцовални. Такава е нашата Аврора. Я ми кажи, кой те запали по балет? Как реши да се занимаваш с класически балет в школата на Йоана? Защото Йоана ми харесва като учителка и защото е много добра. Добра е, така учители трябва да са добри вени. Това е към тебе. Аз не строга. И добра, но строга. Защото по-късно ще дойдат и Ама твоите тя деца Йоана опала е виното и строга. ще разбера истината. Да. Добра ли си или си лоша? На монтаж ще го правим. Айде, с този монтаж. Всеки ден ли тренираш? Не знам, танцуваш, дайде, танцуваш, аз пък тренираш. Репетира. Не всеки ден. Този чичко много те притеснява. Я кажи, кой е най-любимият ти танц? Ти тотално е притесни току-що. Какво значи любими танц? Тя има различни танци тематични, според мен, нали? Има много танци. Ето, виждаш ли? Така ли? Кои са, Йоана? Я кажи, чакай се, да видим какво да очакваме и в школата, какви танци имаме. Какви танци имаме? Имаме много танци. Защото казвате, има много танци. Ако само класически балет Не, имаш? само класически. Днеска Аврора всъщност ще се представи с един модерен танц, не с чисто класически танц, с модерен, защото ние в нашата школа, освен класическите танци, класическия балет, извинявам се, учиме и модерен балет. Класическото изкуство е изключително красиво, но вече е леко устарял. Затова предлагаме на децата един по-съвременен вариант, по-лесен за възприятие. И не се учи по-лесно, защото класическия балет е основата на всичко, но на тях има една идея по-интересно. По-лесно го разбират. Затова сега Аврора ще покаже един модерен танц, който се нарича Синьо. Заповядай, Аврора. Сцената е твоя. Може да вземеш позиция и сега Чичко Косо ще пусне музика.
Сега, дами и господа, сега ще поканя и при нас още една... Всъщност преподавателка, нали, Йоана? Да, преподавателка. Катерина, заповядай при нас. Ето, аз ще се изправя, защото ти след малко ще танцуваш. Ето, заповядай тук до мен. Здравей, Кате, от кога преподаваш кей-поп? Преподавам кей-поп от една година вече стана в Dance Arena. А какво за кей-поп, бе? Това е много далече от България. Но много близо до нея. Много е далече от България, но всъщност последните години много се развива кей-поп културата цялостно в България. И аз всъщност танцувам кей-поп от около 4-5 години в група и реших, че е добра идея вече да предприема една стъпка по-напред и пък и много ми харесва да работя също с деца. Да. Леле, какъв голям тим сме. Леле, само най-добрите. Най-добрите. А ти на колко си? На 18. 18 години и вече гледай ти оттам, че какво чудо, какво преподаване. Леле, аз ще се запиша при теб. Не. Като свършат часа по актьорско, като ми свършиш, ходя тайничко при теб да се уча на кей-поп, защото е много модерно. А момчета могат да се записват, нали? Разбира се, че може момчета да се записват, Питам. който има желание, даже няма възрастова група. 70 години. Сега, нали, разбира се. На 50 ще е. Но имам предвид, че хора, например, може да си на 7, може да си на 12, на 15, Сигурно се, на 20. кей-поп откъде произлиза? Кей-попа идва от Южна Корея всъщност, като е смесица от много различни стилове. Добре, сега ще се насладим на твоето изпълнение. Косио, ти си. 다친데도 길을 걸어 kiss 이 쉽지 않은 내가 쉽게 easy 스테이지 위에 물이 튀는 body pull up and I'll repeat on play ballet damn I really make it look easy I know that I make it look easy clap your hands 서도 나와 같다면 clap your hands now 의구심따윈 그냥 쳐 그냥 말 I'm the real one 조명 꺼진 뒤에 난 wander in the night Don't know what it's like, don't know about my life 시키신 불신 이젠 friends on me yeah 식상하게 나 반듯하리 set off him yeah I've been trying so long to show you 다친데도 길을 걸어 kiss 쉽지 않은 내가 쉽게 easy 스테이지 위에 물이 튀는 body pull up and I'll repeat it like that Then I really make it look easy Yeah, I know that I make it look easy Yeah, I know that I make it look easy 수면 위에 백조가 돼 whipping 때론 풀려 나의 다리 but I keep it Yes, let go, come and see me, I'm not fearless 나의 발걸음은 이 순간의 story 이건 my way 영웅처럼 들어 even if I am not flawless 편하게만 왔다고 날 몰라봤다면 you have to know I've been trying so long to show you 다친데도 길을 걸어 kiss 쉽지 않은 내가 쉽게 easy 스테이지 위에 물이 튀는 body pull up and I'll repeat on my ballet Then I really make it look easy Then I really make it look easy You know that I make it look easy На Чичо Косио му хареса песничката. Виж как е лупва. Ами да, на нас ни Кате, харесва страхотна танцът. си, заповядай сега при нас. И сега е време да поканя и следващите талантливи деца от школата на Йоана. Заповядайте, Пала Виноти! При нас! Бързо! Иначе, Йоана, какво да очакваме от новия сезон още? Сега тепърва започва новия сезон при нас. Имаме страшно много неща, които ще развият изкуството на талантите на нашите деца. И то не е само на нашите деца.
Тази година искаме да направим и един нов спектакъл, който ще е всъщност стара приказка, която обаче ще бъде поднесена по много различен начин и много по-достъпен за публиката. Не знам дали си се замислял, когато отидеш на класически балет, можеш ли да разбереш какво се случва точно, каква е историята, ако не я знаеш преди това? Трудно ще ми е да ти Точно кажа. така. По твой си начин, да. Да, ти ще го интерпретираш по някакъв твой начин. Ние искаме да направим това, че като влезнеш и почнеш да гледаш нещо, да разбереш какво се случва. Разбира се, няма да е само класически балет, ще бъде с много стилове. Видяхте кей-поп танците, всъщност не знам дали знаете, но в TikTok кей-поп танците са супер популярни. Много от децата учат припевите, защото това са лесната част за тях. Разбира се, за по-трудната част трябва да се включи преподавател, който да ми ги обясни и покаже. И те учат още там припевите. И това е една нова мода в България, която е много приятна. Те първо въпрос и да се развива у нас. Точно така. Много сте талантливи. Сега бързо ще мина и през пала минути. Сега, понеже имахме задочен спор, Леля ви, Вени, слуша ли ви? Или как? Просто ми казват на име. Да, добра ли е Вени? Да. Добре, разбрахме, ти си ги купила. Я ми кажи сега, как се казваш ти? Маяна. Така, кой клас си ще бъдеш сега? Всъщност, кой клас ще бъдеш сега? Четвърти. Четвърти клас. Кое училище? 45-то основно училище Константин Величков. Готова ли си за новата учебна година? Да. Бе, искаш още лятна ваканция, усещам те аз. Добре, как се казваш ти? Кристиан. Кой клас ще бъдеш? Четвърти. Четвърти. Къде? В 56-то средно училище Константин Иречек. Щастлива ли си, че започва учебната година? Да. Да, защото ще се видят приятелите, ще има разнообразие. Да. Приятели, ела насам. Ела. Така. Ела. Ние сме солидарни. Кажи как се казваш първо. Аз съм Сашо. Ти си Сашо. Добре. Кой клас ще бъдеш? Ще бъда 5-ти клас. 5-ти клас. Браво. То просто е високо дете, ти не си бил. Да. Браво. Не знам какво правите. В кое училище? 40-то СУ, Луи Пастьор. Стига, бе. О, аз съм учил там. Браво на тебе. Да, до 8-ми клас. Лъжете. Хубаво, виж. Кога си учил? Да. Сериозно? 7 и 8. Това ми вече. Нали още? Училището е в Люлин още. Там си е. Не е мърдал. Да. Добре. Готов си за учебната година? Готов съм за учебната година, но знам ли какво ме очаква? Не. Да, защото ще е 5-ти клас, това е различно. Различни учители, предмети. Сещаш ли се? Малко стресово, но Сашо има психика. Прав е, да. До сега са от първи до четвърти с един преподавател, максимум двама. Сега вече... Леле. Тежката работа. Да. И чакай, Аврора, ние питахме. Аврора, кой клас ще бъдеш сега? Втори. Втори. В кое училище? 18-то. 18-то. Да. Добре. Това 18-то за древни езици то е много добро училище. Браво, Аврора. За древни езици? И култури. Тук само някакви супер готини деца. Заповядайте пала минути при нас. Тук на сцената, защото сега ще имате изпълнение, с което ще завършим и програмата ни тази вечер. Училищната програма. А предаването продължава с по-възрастните. Незавършилите училище, като аеролото и кеда и така. Добре, сега заповядай този микрофон. Добрата фея, добрата Вени, ще ви даде и на вас. Деца, заповядайте. Не искам в съня ми да мисля как да живея в самота. Не искам да мина, не искам в ума ми решетки сиви да спират мисълта. Не искам да мълча. Всичко, което искаме, свобода. Не, няма да ме видиш долу, не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо, ела с мене и полети. Аз искам с очите да гледам слънцето
искам да летя високо. Ела с мене и полети. Не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо. Ела с мене и полети. Всичко, което искам, не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо. Ела с мене и полети. Не, няма да ме видиш долу. Не мога да живея без мечти. Аз искам да летя високо.